Добър вечер, уважаеми колеги! С удоволствие ви приветствам на първият ни уебинар за новата учебна година. Пожелавам ви тя да бъде здрава и успешна за вас и вашите ученици. Днес ще ви представим най-новата поредица на издателство Просвета, посветена на часа на класа за начален етап – азбука на правилата. Ние, учителите, много добре знаем колко труден може да бъде този час, ако нямаме подходящ материал, на който да се опрем. Но също така знаем, че има държавни образователни изисквания, които сме длъжни да спазим и с които ние трябва да запознаем нашите ученици, така че те да бъдат в безопасност на улицата, да предвидят своите реакции в състояние на бедствия и аварии. Също така, в този час ние ще можем да поговорим и за най-важните проблеми на общуването, на отношенията и всичко това, което да направи сегашният ученик един добър човек в бъдеще. За да отговори адекватно на всички тези аспекти, издателство Просвета ви поздравява и ви подарява тази поредица – азбука на правилата за начален етап. В нея достъпно и занимателно са поднесени разнообразни теми, чието съдържание включва безопасност на движението, гражданска защита, нравствено възпитание, подготовка на празници. Какво точно съдържат помагалата и по какъв начин може да проведем часа пълноценно, ще ни разкажат основните автори на книжките. Това са професор доктор Жулиета Савова и началните учителки Цанка Маринова и Ирена Николова. Колеги, заповядайте, микрофонът е ваш. Здравейте и от нас. Радвам се, че можем да бъдем заедно в началото на новия четвърти уебинарен сезон. Радваме се също така, че в този екип госпожа Ирена Николова, старши учител 55-то средно общо образователно училище град София, госпожа Цанка Маринова, също представител на учителската общност средно общо образователно училище Емилиан Станев, град Велико Търново, и аз. В същото време искам да добавя, че тук до нас има и други хора, които участваха изключително интензивно в създаването на тези помагала и на цялата поредица от помагалата за часа на класа. Рени Рангелова е другият наш автор, а редакторите на помагалата Катя Георгиева и Поли Рангелова, които също имат своя изключителен професионален принос за създаването на този краен продукт, са част от големия екип на издателство Просвета. И преди да преминем към представяне на новата поредица, за тези от вас, които вероятно са нови участници в днешния уебинар, с който откриваме началото на четвъртия сезон, просто ми се иска да напомня за това, което се случваше досега. В предходните три издания на уебинарните сезони на Просвета, държа да кажа, че издателство Просвета е първото издание, което започна със своята серия уебинари в подкрепа на професионалната подготовка на учителите, ние проведохме над 50 уебинара на различни теми и всички тези теми покриваха основните културно-образователни области, които добре познаваме с вас. В тези над 50 уебинара говореха наши представители, автори, експерти, които са добре известни, добре познати в публичното пространство. Уебинарите бяха гледани на живо от повече от 4000 участника и двойно повече, около 8000, бяха зрителите общо на 50 уебинара на записи, които можете да видите и досега в YouTube. Или общо над 12 000 български учители, сред тях със сигурност родители, експерти и представители на други професионални общности, бяха нашите партньори, бяха нашите вдъхновители за нови идеи и нови решения. В създаването на уебинарите винаги са участвали екипи от най-разностранни специалисти. Това е така и за новия четвърти сезон
В създаването на уебинарите участват както автори на продуктите на Просвета, учебници или учебни помагала, така и редакторите на издателство Просвета. В тези уебинари неотменна част от екипите са представителите на Просвета Либри, звеното, което създава всички електронни учебници и ресурси като краен продукт, и в този смисъл звеното, което ви осигурява изключителния шанс и професионално удоволствие да използвате продуктите на издателство Просвета в най-новите им версии. Между другото, ако ще трябва да открехна завеста и за бъдещето на този уебинарен сезон, искам да подчертая, че в този четвърти сезон сме предвидили серии от уебинари, които са посветени на новите електронни учебници, и те са най-новото поколение електронни учебници на издателство Просвета за началния етап, а така и серия от уебинари за електронните учебници от най-ново поколение на издателство Просвета за следващите класове от 5-ти нататък. По всички учебни предмети и културно-образователни области, свързани с тях. Така че имаме много нови неща, които да ви покажем, и започваме с азбука на правилата, може би защото е азбука, азбуката винаги дава началото на нещо, а може би защото всички с вас сме свидетели на това, което се случва през последните дни, седмици, месеци, през последните сезони, именно тревожната картина, която наблюдаваме всички с вас и която преживяваме всички с вас по пътищата, всички големи въпроси, свързани с опазването на здравето и на живота на нашите деца и ученици. Ето това е, което издателство Просвета ви представя с най-новата си поредица. И разбира се, много други тематични области, които вече бяха отбелязани от един от нашите редактори, Катя Георгиева. И така, това, което ми се иска да представя, сега са резултатите от малката анкета, която подготвихме за вас. Казвам малката анкета, тя съдържа само два въпроса. Знаем, че сте в началото на пътя си към новата учебна година, някои от вас като нови учители, други от вас като учители с безкрайно много натрупан опит, и затова решихме да не затормозяваме вашето приближаване към навечерието на новата учебна година с повече въпроси. На първия въпрос: необходима ли е нова програма за работата в часа на класа? Ако да, защо? 48% най-голяма част от попълнилите тази анкета отбелязват, че една от ключовите необходимости, свързана с създаването на нова програма за часа на класа и за работата в този специален час, е появата на нови значими проблеми, които не са намерили адекватни решения в учебните програми, учебниците и помагалата по други учебни предмети или културно-образователни области, свързани с тези учебни предмети. На следващо място, картината по пътищата става все тревожна. 37% от нашите участници смятат, че това е достатъчно сериозен повод, за да се преосмисли това, което се предлага в часа на класа, и което се нуждае от обновена програма. Останалите 14% и 80% отбелязват и не маловажния факт, че нашите деца, които са деца от нет поколението, се интересуват от нови въпроси, които също трябва да намерят своето място и решение в работата в часа на класа. Вторият въпрос: трябва ли часът на класа да разширява и надгражда изучаването съдържание по други учебни предмети? Ако да, защо? Отново, най-много участници в това анкетно проучване твърдят, че часът на класа предоставя много по-голяма свобода на учителя, 42% и 90%, и по тази причина създава благоприятни предпоставки и условия точно в този час да се разширява и надгражда онова,
което нашите ученици изучават по другите учебни предмети. 50% от учителите, всъщност това са половината от участниците в уебинара тази вечер, пък твърдят, че часа на класа осигурява възможности за много по-активно включване на учениците. Тоест ние имаме едно, така да се каже, почти равностойно разпределение на групите, отговорили, че както възможностите за по-активна проява и участие на учениците, така и много по-голямата свобода, която предоставя часа на класа за учителите, това са основните предпоставки и условия този час да изпълнява функциите и на надграждащ, разширяващ онова, което децата и учениците ни изучават. 7% смятат, че часа на класа позволява да се избегне монопредметния подход. Не случайно помагалото Азбука на правилата всъщност ни дава възможност да интегрираме по-нови, различни, понякога предизвикателни, в добрия смисъл на думата начини, това, което се предлага в монопредметните области. И така, с представянето на малките резултати от тази анкета, ние навлизаме в основната, централната тема, върху която днес всички ние ще имаме едновременно фокус. Използвахме формата на представяне, който беше заложен в предходния уебинар, от миналия уебинарен сезон, в който успяхме да запознаем тези, които участваха в него както на живо, така и като гледали записите, с това какво представлява тази поредица. Решихме да съхраним този формат. Между другото, идеята и реализация на тази идея е на един от редакторите на помагалото Поли Рангелова. Решихме да съхраним този формат за това, защото той създава усещане за познатост и за преход от това, което вече сме правили и показвали, към това, което искаме да добавим към вече казаното и показаното. Азбуката на правилата съдържа 4 книжки, предлага 4 книги за учителя към всяка книжка и тази серия, тази поредица от помагала всъщност е създадена с основна мисъл за децата и за учителите, но децата, които се учат от вас и благодарение на вас и като учители и като родители, как да се предпазват, как да се грижат отговорно за своето здраве, как да бъдат добри и верни приятели, как да формират себе си като успешни ученици и като отговорни членове на нашето общество. Ако трябва да представим с конкретни факти тази нова поредица, то мога да кажа още от сега, че тя съдържа изключителен брой въпроси, част от които носят информационен заряд, но други са с подчертано развиващ характер. 207 въпроса. 58 въпроса са азбучно подредени в помагалата за първи и втори клас. И като казвам азбучно подредени, те са въпроси, които отключват всяка тема, условно казано, в тези два класа и позволяват междупредметна интеграция с подчертан център езикът, българския език и овладяването на азбуката. 46 специално създадени за тази поредица стихотворни текста. Аз лично не познавам, сигурна съм, че много от вас имат и други впечатления, но аз лично не познавам други поредици, специално за часа на класа, за които да са подготвени строго тематично за всяка тема от първи клас и за серия от теми от втори клас, 46 стихотворения или по-малки стихотворни текстове, които правят ученето и по-интересно, и по-забавно. И в крайна сметка пък и римите позволяват на нашите малки ученици да съпреживеят богатството, елегантността
на български език. Десетки любопитни факти са включени в серията от помагала, някои от които могат да бъдат изненадващи дори за самите вас. Десетки проекти и проектни задачи са част от тази серия, които създават невероятно богати възможности за вас и за вашите ученици за гъвкаво организиране на работата в часа на класа. Стотици илюстрации. Аз не бих искала да навлизам в подробности, но ще видите богатството и разнообразието на тези илюстрации. Още нещо. Серията от 4 помагала предлага безплатна книга за учителя за всеки от вас, който работи и ще работи с поредицата. 101 стратегии за успешно обучение, т.е. преподаване и учене, които са заложени в тези книги за учителя. Безплатни годишни разпределения, които са качени на сайта на Просвета и можете да ги видите по всяко време. Безплатни тестове, които са част от самите помагала. И в този смисъл не изискват от вас и вашите ученици да закупувате отделно тестове, с които да се диагностицира наученото, овладяното през всеки от учебните срокове. Безплатни 5 минутки като идеи към всяка тема за 2, 3 и 4 клас. И в този смисъл отново подходът, който е избран от авторите, елиминира необходимостта вие да търсите допълнителни книжни тела или пък в друг формат издания, които да предлагат 5 минутки. Вярваме искрено, че това е също едно облекчение за всички. Що се отнася до съдържателните, бих казала, уникални характеристики на поредицата, ще изброя само част от тях. Уникална междупредметна интеграция. И като казвам уникална, отново се връщам към тези 58 отключващи въпроси, подредени в азбучен ред и последователност. Достъпно, разнообразно и занимателно поднесено учебно съдържание. Ключови връзки и зависимости, които децата и учениците наблюдават, осмислят, интерпретират в реални ситуации. Поредицата позволява да се формират преносими умения, които служат през целия живот на човека. И ние сме отчели повече от 20 такива трансверсални умения, които могат да се формират и развиват успешно с задачите в тази поредица. Богати възможности за диференциация, индивидуална и групова работа, разнообразни проекти и проектни задачи, богат набор от практически и творчески задачи са също част от този уникален профил на помагалото. Системно въвеждащи елементи на професионално ориентиране, широк спектър от теми за здравословния начин на живот, богат профил от нравствено ориентирани теми, които са в сърцевината на гражданското образование и възпитание, специалната рубрика, която създадохме за вас «Какво научих», всъщност позволява на ученика да резюмира наученото от темата, която е разработвана в съответния част на класа от една страна, от друга страна позволява на учителя да види дали целите, които са поставени, са постигнати и не на последно място на родителя да се информира за това какво прави детето му в този час. Многообразни възможности за самопроверка и самооценяване или самооценка също са част от този профил на серията «Помагала от 1 до 4 клас», наречена азбука на правилата. Ползите за всички, мисля, че вече бяха очертани. Това е полза, отнесена към учениците, обобщава и осигурява широко предлагане на наученото от ученика. Полза за вас подпомага и насочва вашите усилия по отношение на определене на акцентите във вашето преподаване и, разбира се, организиране на ученето на учениците, ориентира родителя за това, което детето му е научило през този учебен час, не просто го информира какво е правил, с какво се занимава,
и ползата за всички формира ключови умения и компетентности, които са част от набора компетентности за хората, значими, много съществени за хората на 21 век. Всички ние знаем, че децата ни ще бъдат този заряд на научено, приложено в действие, творческо, креативно развивано, като част от генерациите на 21 век. И представяйки по този начин уникалния профил на серията, помагала от 1 до 4 клас азбука на правилата, ще си позволя да приканя моите колеги, с които сме заедно тук тази вечер, да поговорим за това как тази поредица може да позволи на всеки един от нас, дали ако работи с първокласници или второкласници или по-големи ученици от класовете в началния етап, как може да използва идеи и решение, свързани с заложеното в тази поредица. За вас избрахме един много емблематичен кръг от въпроси, нека така да го нарека, въпроси, свързани с професиите. Може би някой от вас ще си каже, да, но професиите не са точно централния фокус на безопасността на движението по пътищата. И да, и не. Мислейки за това, че часа на класа е обвързан с учебната програма по безопасност на движението по пътищата и всичко това, което е предвидено в сферата на гражданската защита и предпазването от бедствия и аварии, ние предложихме един набор от професии, които са свързани с необходимостта от помощ на хората. Професии, които са в директна помощ на хората и особено често в помощ на хората, изпаднали в нужда. И така започнахме с професията на лекаря в първи клас, продължихме с професията на пожарникаря във втори клас, доразвихме тази тема с професионалното ориентиране, големия професионален кръг от въпроси в тази сфера, и се фокусирахме върху такива модерни професии, като моден дизайнер, автомобилен конструктор или инженер. Не пропуснахме в четвърти клас да включим професии, които са свързани с спасителските действия. И нарекохме най-общо тези професии, професия на спасителя, макар че знаем, че има различни видове спасители. Ето сега ще се опитаме в един разговор, непринуден с моите колеги като опитни преподаватели, като хора, които години наред работят с малките ученици, да поговорим за това как тази голяма тема за професиите и професионалното ориентиране е част от проблематиката за часа на класа, защото професиите, които избрахме, в голямата си част са свързани с нуждата от помощ. Помощ, свързана с това, което се случва по пътищата, помощ, ориентирана към това, което се случва при големи бедствия или аварии, помощ, насочена към това, което може да се случи на всеки един от нас в планината или на морето или в някаква друга ситуация, в която действията ни не винаги са свързани с спазени правила за безопасно поведение. И така, аз се изкушавам да подтикна колегите ми да започнем този разговор и се обръщам най-напред към Цанка Маринова, защото нейните ученици бяха второкласници, само няколко дни по-късно ще влязат в класната стая, вече като уверени третокласници. Така е. Какво бихте казали на нашите учители, колеги, какво бихте правили с вашите ученици в един час на класа, в който проблемите на професиите и професионалното ориентиране се разглеждат, и какви идеи бихте дали на ваши колеги? Очаквам този разговор да участваме активно всички. Ами, темата за професиите смятам, че е много благодатна за практическата насоченост на нашата учебна дейност. Затова бих се възползвала да разнообразя часовете си, като поканя външно лице или излезем извън класната стая.
Вече споменахте, че професията на лекар се изучава в първи клас. И предвид това, че децата сега са в началото на своето обучение, ще се възползвам от, така да се каже, личните им срещи през изминалите години с лекаря. И непременно бих поканила за мой събеседник медицинското лице на моето училище, защото имаме такъв, да, със сигурност. И предвид визията на този човек, веднага ще задам един такъв провокативен въпрос. Дали биха познали професията на лицето, което е пред нас, на нашия гост? Не се и съмнявам, че ще го познаят по бялата престилка. Да, така е. И ще се опитам да ги водя към диалог, в който да задават въпроси около дори било работното време, по-точно работния ден на един такъв човек, да ги водя към това как би могло да стигнат до тази професия, когато пораснат. Би ги водила към диалог, към инструментите, които са нужни, колко са важни в дадения момент, но не на последно място. Би ги провокирала да задават въпроси около това за ситуации, които нашият гост е изминал през този път. Надявам се този диалог да води все към основното, т.е. да получават знания за тази професия, да оценяват значимостта на тази професия и да откриват положителните неща в него. Не бих ангажирала през целия час госта. Да, така е. Но си представям по-точно, сигурна съм, че след изпращането на нашия гост ще има много още въпроси. А също така непременно бих включила и графия похват тук. Било то, има много игри, които биха могли да се използват, но дори най-закачливия, дори детски бих казал, но те са в първи клас, да откриват пособия между предмети, останали, които са нужни за тази професия. За да обобщя ползата от тази професия, освен останалите неща, които се предлагат от нашето помагало, в края все пак дали под формата на забава или под формата на въпрос, ще искам да знам моите ученици какви са техните мечти и дали в тези мечти там някъде се прокрадва идеята да бъдат медицинско лице. Надявам се това в края на часа да е сигурно, че ще има и такива, които биха разказали защо биха искали да бъдат такива. Темата за пожарникаря, смея да твърдя, ни дава възможност да напуснем класната стая, лично ние, да посетим средата на пожарникарите, да се качат, вероятно, така предполагам, в пожарната кола, да видят пособиите, които са нужни на пожарникаря. Това при нашите условия. Но вероятно ще има колеги, които ще кажат, но това при нас не може да се случи. В този случай бих предложила да стъпят, да актуализират знанията от първи клас, където има една такава тема – огънят дали е опасен. И оттам да се тръгне, разговаряйки
за ползата, от ползата на тази професия. А от всичко казано разбирам, че много се залага на интерактивността, т.е. на активния диалог, на активното участие на децата. Аз също дълбоко вярвам, че ако ги потикнем да отворят себе си, да отворят умовете и сърцата си, могат да споделят много неща, защо биха искали да станат представители на една или друга професия, каквато и да е тя. И по този начин да прегърнат мечтите си, като заявени мечти. А какво би се случило в класната стая на госпожа Николова? Нейните третокласници, само след броени дни, ще влязат в тази класна стая. Като четвъртокласници и в този смисъл, ние смятаме, че ще има още повече неща, които могат да се случат в тази класна стая. В четвърти клас сме заложили на темата за спасителите. Първото, което бих актуализирала, е знанията за тези професии. Всъщност, какво за тях е, кога се налага да бъдем спасявани. След това бих насочила вниманието им, естествено, с може би някаква презентация, в която са включени природни бедствия, аварии, снимков материал, понеже нашето помагало е създадено не само за големите градове, както често сме коментирали, а за децата от цяла България. Може би има места, на които няма достъп до такава техника. Затова аз бих предложила, в такива случаи имаме чудесни художествени текстове на наши автори, които описват такива природни бедствия и стихии. Така че за какво ми би послужило това? Аз мисля, че емоционалната нагласа, която трябва да създадем у децата в тези часове, е много важна за по-нататъчното възприемане на темата и работа по темата. Специално темата за спасителите мисля, че е доста емоционална като усещания. Какво ги бих потикнала да коментират всъщност, гледайки тези кадри или четейки този текст, да помислят какви биха били последствията за хората, попаднали в такива ситуации, в бедствия или аварии, или затруднено положение, кои биха били хората, които професионално биха могли да им помогнат. Това е всъщност въведението към професията спасител и от тук вече те биха могли да преценят кои са тези професии на спасители, които се грижат за безопасността на хората, които им помагат в беди. Хубаво е, знаем, че вече в новите условия на живот нашите деца са много мобилни, пътуват доста. Би било удачно ние да ги научим как изглеждат тези хора, как са облечени тези хора, които всъщност биха могли да помогнат, и първото нещо, което те трябва да направят, е да ги разпознаят и да потърсят помощ от тях. Ние сме го заложили в помагалото. Отделните видове професии спасители, самите хора как биха могли да бъдат разпознати. Кои хора се наричат спасители, те вече знаят, те са четвърти клас, достатъчно опит имат, достатъчно места са посещавали, знаят и планински спасител, и спасител воден. Тук бих вмъкнала, че в часовете, които са ни отделени на нас за екскурзии, за излизане извън училище, това, което и колегата говори, можем да включим теми в нашите екскурзии, в които, примерно посещавайки планината, ако живеем близо до планина, можем да посетим спасителната служба планинска, да се запознаем с хората, да ни разкажат, децата да попитат, да получат информация от самите хора, които практикуват тази професия. Дечицата, живеещи около воден басейн, биха могли пък да получат такава една близка емоционална среща с човек, който пък практикува професия воден спасител.
Но за мен тук важна е темата, бихме така удачно е да насочим вниманието към спасителите обаче, които са доброволци. Защото това са едни специални хора, които смятам, че всеки един човек от нас може да бъде спасител, доброволец, независимо дали практикува такава професия и какво работи и на каква възраст е. Да приучим децата, че те трябва да имат позиция гражданска, която всъщност да ги води към това, да помагат, да изпитват състрадание към всеки и че биха могли те също да влязат в ролята на такива хора, които всъщност са цен за обществото. И тук искам да кажа, че ние, нашето помагало не е самоцелно всяка тема сама за себе си. Тази тема специално за спасителите и за доброволци мога да отнеса и към профила нашия, който е свързан с социалните теми, аз и другите. И по-специално пътят към доброто, на който ние сме обърнали внимание. Така че мисля, че това, което се опитваме да възпитаваме, е не само да даваме информация, а и да насочваме децата към морални ценности, към които са ценни за техният живот. Какво бих могла да ги провокирам, ако познават те да намерят информация или има достатъчно много информация, която ние получаваме ежедневно за хора, които са спасили някого, да се опитаме да издирим такива хора, да влезат те в ролята на журналисти, да вземат интервю, да разберат какво е потикнало този човек. Мисля, че това е доста възпитателно за нашите деца. И провокира тяхните чувства. Точно така. Да, да. Биха ли могли? Откъдето вече тръгваме към темата, която спомена, към доброто. Да, и азбуката на доброто, ага. С нейните златни. Да, да, пътят към доброто. Mm-hmm. Точно така. Mm-hmm. Дали биха искали те да практикуват такава професия? Дали биха станали спасители, доброволци? Да. Какво би ги подтикнало? Това са едни теми, които всъщност за тяхното бъдещо възпитание, мисля, като хора, като гражданска позиция, винаги са доста преминава през чувствата. Да. Важни, да. Основно през чувствата. Наистина това, което каза, свързано с доброволческата дейност, с посвещаването, себе посвещаването на нещо, което е ключово за живота понякога на хората около нас, е много важен акцент в направеното и предложеното в азбуката на правилата, защото наистина едно гражданско общество разчита не толкова и единствено на хората, които представляват официално някаква професия, а разчита и на активното участие на всички членове в това общество, на тяхната отговорна гражданска позиция. И когато се опитваме още от първите години в училище, на училищната скамейка да формираме елементите на тази отговорност, положителното отношение към доброволчеството и към това, което аз мога да направя за другите, а не просто да мисля какво другите могат да направят за мен. Това е изключително важно за съвременните деца и млади хора, защото те ще бъдат част от едно още по-развито гражданско общество, което сме свидетели, в чието живот участваме днес и ние самите. И в този смисъл аз бих добавила и още нещо по отношение на професиите. В трети клас ние имаме професии, които напускат тази условна група на хора, които подпомагат изпаднали в беда, спасяват ги, борят се за живота им. Професиите на модния дизайнер, на авто, в четвърти клас, извинявайте, на автомобилни инженери и конструктор. Били искала по някакъв начин да свържеш тази група професии с тези, за които току-що говорихме? Да, разбира се, аз самите професии, ние това, което се стремим да покажем и да, на децата, и те да се убедят, че за всяка една професия се изисква достатъчно, трябва да притежаваш достатъчно знания и умения, които да приложиш на практика. Професиите на бъдещето също са много важни, защото всъщност те са тези, които ще градат своето бъдеще. Специално с тези двете професии нашата идея беше да
влезем малко в техния свят, в новата заобикаляща ни действителност. Това са модерни професии, да, които ние всички знаем, нашите момиченца как рисуват модели, разменят си ги, вълнуват се момчетата с колите. Затова обърнахме внимание точно на тези професии, защото за тях те са много така интересни, вълнуващи. Аз мисля, че те са доста творческа насоченост, доста с въображение трябва да притежаваш и са доста интересни така за тях и затова се опитваме да се докоснем точно в тази възраст до това, което тях ги вълнува. Самото рисуване, това, което те правят, да не е самоцелно. Те да се запознаят в дълбочина с професиите, с това, което те представляват, какво се изисква за тези професии, какво е бъдещето на тези професии. Ние не случайно ги провокираме. Те да ни покажат какви професии си представят професиите на бъдещето и да дискутираме. Дали сме идеи, в които те могат проект да направят, портфолио, да представят. Да, така да. Че мисля, че така, доста идеи сме дали на колегите, с които биха могли да провокират и децата си, да са доста интересни тези часове, не просто... И проявяват креативност в тези моменти. Креативност, разбира се. И между другото, креативността е една от трите ключови характеристики на талантливите, на дарените деца. Така. Чрез това помагало, ние наистина се опитваме да развиваме, стимулираме, подхранваме, подкрепяме тази креативност. И по повод на това, което госпожа Николова току-що каза за стимулиране на любознателността и за докосване до света на съвременните деца и ученици. Аз просто искам да отбележа, че преди броени дни ми се случи да гледам едно предаване по БНТ, което беше свързано с представяне на нови летателни средства, които за сега имат създадени прототипи, а някои все още са в движение на човешките идеи. И аз съм сигурна, че ако някой от нашите деца и ученици можеше да наблюдава нещата, които искрено ме развълнуваха мен като възрастен, като човек, който няма да бъде част от тази реалност, вече като масова реалност, те биха били още по-силно окрилени. Какво ако, например, си представим това, което представяха конструктори, дизайнери, че като таксита могат да бъдат използвани малки самолетчета, които са 4 местни или 6 местни и които кацат точно на определени места, когато ни трябват и ние просто се качваме в тях и отиваме там, за където сме тръгнали. Как можем да си представим, например, днес като реалност, но конструктори и дизайнери ни показаха как това може да се случи, как хората могат да заснемат нещата, които се случват на други планети, така да се каже, от най-малка дистанция и показаха как такъв апарат, създаден, замислен и създаден, може да бъде изстрелян с една капсула, за да достигне до такъв слой височина и до такава точка, от която вече могат да излязат специални технически съоръжения, които могат да проследят и най-малките следи на живот на една планета, на планетата Марс или друга планета. В този смисъл нещо, което днес виждаме като мечта, понякога като утопия, утре ще бъде реалност. И на това залагахме. От една страна да запознаваме нашите малки ученици с професии, които винаги ще съществуват, защото хората и ние като хора винаги ще имаме нужда от помощ в беда, но и да ги насочваме към професии, които днес изглеждат малко така отдалечени като реалност, но утре ще бъдат част от тяхната реалност. И за да не бъдем, така да се каже, представящи тази поредица от помагала на равнището само на разговор между нас или на равнището на представените им предимства или на равнището на описаните уникални характеристики, нека да отделим и малко време,
за един запис, който беше нарочно създаден за днешния уебинар. Ще разкрия една малка тайна, която не е тайна, но може би за вас, участниците в уебинара, все още е загадка. А тази малка тайна е, че записът беше направен в 55-то средно общо образователно училище с ученици на госпожа Рени Николова, които бяха поканени, без да бъдат специално селектирани, просто деца, които вече са се върнали след голямата лятна ваканция, деца, които не бяха подготвени за това, което ще им се случва. Ние искахме да видим техните естествени реакции. И единствената подготовка, която отново госпожа Николова беше осигурила, е свързана с отпечатването на едни малки лищчета с задачи, които са заложени в помагалото, което те не са виждали, не познават, но които искахме да бъдат изпълнени от тях, за да видим как това, което знаят, учат, могат да го демонстрират след това и в практическа ситуация. Така че имаме един сценарист, имаме режисьор, който изпълни записите, имаме колеги от Либри, които направиха тези записи, още по-силно въздействащи. Имаме нас като първата аудитория на тези записи. Така че предлагам да ги видим заедно. Какво ще се промени в дневния ви режим, за разлика от този през ваканцията, когато тръгнете на училище? Ще ставаме по-рано, за да можем да се приготвим за училище. Ще си лягаме по-рано, за да можем да се наспим. Преди да си легнем, ще си оправим раницата, за да можем, когато станем, да сме готови. И ще помним повече неща за училище. Вече ще ставам по-рано, ще си оправям раницата, ще бъда по-сериозна към учебният материал и по-сериозна към госпожата. Имаше ли моменти през вашата ваканция, в които се наложи да използвате правилата за безопасност, които учите в часа на класа и кои са те? Мислите ли, че за правилата за безопасно поведение има ваканция? Ами, на мен ми се наложи да отида до баба за едно нещо и преди да отида на баба има една огромна... Голямо шосе, да минават много коли и на мен ми се наложи да ги използвам. Да се огледам и когато светна светофара, да мина внимателно. Когато не минават коли. И според мен за безопасност. Ти смяташ ли, че има за правилата за безопасност ваканция? Ами, аз тъй като от моя блок, аз много често играя на една градинка, която през нея минава улица. И много често трябва да използвам правилата, за да се огледам дали има коли и да пресека внимателно. Според мен правилата за безопасност нямат ваканция, освен когато в градуски. На мен много често ми се случва във ваканцията да пресека улицата и трябва първо да спра на безопасно място, да се огледам наляво надясно и тогава да пресека. И също за мен ваканцията... Правилата много често ходя при баба и с приятелките. Много често обикаляме квартала и там има доста улици. И потом ми се налага да използвам тези правила, да пресичам правилно, да се оглеждам дали има коли. И това е.
Много често ми се налага да ги използвам. Правилата нямат почивка, нямат ваканция, те постоянно важат. С приятели сме ходили... Много често с приятели сме ходили на едно игрище и там трябва да се оглеждаме, да се уверим, че полата е спряла и пресичаме без да тичаме. И според мен... Правила... Необходимо ли е да се спазват правила за безопасно пресичане на пътя, когато отивате на училище? А спомняте ли си тези правила? За да си ги припомните, сме ви подготвили задачи. Първата е необходимо да попълните празните места в текста, който ще получите. В помощ ще имате думи или изрази, с които да довършите изреченията, така че да се получат верни твърдения. Опасните места са бордюрът на тротоара и платното на улицата. Най-безопасното място за мен е вътрешната страна на тротоара. Когато пресичам платното за движение на превозните средства, използвам пешеходната пътека. Винаги се движа по безопасния път, а не по най-краткия път до училище. Опасните места са бордюрът на тротоара и платното на улицата. Най-безопасното място за мен е вътрешната страна на тротоара. Когато пресичам платното движение на превозните средства, използвам пешеходната пътека. Винаги се движа по безопасния път, а не по най-краткия път до училище. Всеки от вас ще получи лист с правила за безопасно пресичане, които са разбъркани. Вашата задача ще бъде да подредите действията, като ги номерирате в правилата последователност. Спираме на безопасно място, поглеждаме наляво, а после надясно. Пресичаме, ако не идват автомобили. Спираме по средата на улицата, поглеждаме надясно и започваме пресичането. Сега можете ли да ни покажете как вие пресичате на улицата, пред училището и на близкото кръстовище? Да! Пазете ни на улицата, ако искате и ние един ден да станем шофьори като вас. Пазете ни на пътя и карайте по-внимателно. Ние сме вашето бъдеще, пазете ни, ако искате да има бъдеще. Аз съм като цветята, стъпчат ли ме не мога да разцъфна. Помогнете на децата да растат като цветята, пазете ни на пътя. Аз ти вярвам, че ще ме пазиш на пътя. Заедно изгледахме този кратък видеозапис, за който искам отново да благодаря за оказаното гостоприемство от 55-то средно общо образователно училище, за огромната работа и усилие на госпожа Николова да организира децата, които току-що са се върнали от лятна ваканция, без да ги посвещава, отново повтарям, в това, което им предстои, за да видим техните естествени реакции. И тук искам да спомена имената на основните участници в видеозаписа, на нашите малки ученици. Виви, Николета, Георги, Сашко Узунов, Сашко Тодоров и Ради. Благодарим ви и на вас. Благодарим на тези родители, които дойдоха с вас, за да бъдем част от онази общност, която наистина иска не само да бъде полезна за децата си, за учениците си, но и да бъде носител на онази гражданска позиция и гражданско съзнание, което и които всъщност са нужни в едно развито съвременно общество. Към края на днешния уебинар сме и естествено въпросите, които очакваме от вас, не закъсняха.
има серия от въпроси. Искам да благодаря от името на целия ни екип, представен днес, за всички зададени въпроси, за вашето внимание и време, което посветихте, за да бъдете част от уебинара, като същевременно искам и да ви запозная с конкретните отправени въпроси към нас и отговорите, които можем да формулираме за вас. Един от въпросите е, ще получим ли помагалата като бонус? А онова, което беше заложено в каталозите на издателство Просвета, включващо бонусите, сред тях и тези, помагалата Азбука на правилата 1-4 клас, ще бъдат осигурени във вашите училища. В същото време, бих искала да подчертая, че онези учители, онези колеги от вас, които изберат да работят с тези помагала, получават своята така част от поредицата и своите книжки безплатно, включително книгите за учителя. Така че в този план не се притеснявайте, дори да има някакво закъснение, вашите бонуси трябва да ви достигнат. А за тези от вас, които ще работят, естествено е, че всичко онова, което се провожда поредицата, като вече описани предимства и безплатни добавки към нея, също ще бъде осигурено за вас. Ще бъдат ли издадени одобрени тестове към помагалата? Аз бих искала да подчертая още веднъж, че замисълът, който вложихме в серията, включваше тестовете като част от помагалата, а не като отделно тяло. Това, което имаме като намерение, е да разработим и тестове, които могат да служат като тренировъчни тестове. На този етап обаче нашите тестове са безплатни. Те просто са част от помагалата, с които вие ще работите, ако изберете да работите с тях. Как да получа книга за учителя за втори клас? Разбира се, че ако работите с помагалото на издателство Просвета, за този клас вие ще имате и безплатната книга за учителя към него. Ако не работите с продуктите на Просвета, винаги можете да закупите книгата за учителя за онзи клас или онези класове, които ви интересуват. За първи клас, една реакция, която виждаме, помагалото е чудесно. Надявам се да подкрепя моите очаквания и за онези помагала, с които ще работя и в бъдеще. Ако има възможност, е един от въпросите, бихте ли създали диск за войната по пътищата? Ние имахме множество разговори с представителите на Националната комисия по безопасност на движението. Да, възнамеряваме да създадем и този вид ресурс с много внимателен подход обаче, защото от една страна войната по пътищата наистина е предупреждение към всички, от друга страна обаче тя може да бъде изключително травмираща за малките ученици. Така че със специален подбор, да, ще вървим и към създаване на този диск. Нека да не забравяме, че поредицата е най-новата поредица на издателство Просвета, поради което ние продължаваме процеса на своята работа върху нея. Ще можете ли да осигурите безплатни помагала за децата? Помагалата се предлагат, препоръчват от учителите и след това се осигуряват от родителите за децата им, които са избрали да учат по тези помагала. На този етап не са безплатни за децата, но в същото време не забравяйте, че много от ресурсите към тях са и ще продължат да бъдат безплатни. Така че вярваме по този начин, издателство Просвета дава своя принос за безплатността на елементи от образованието на нашите деца. Ще има ли създадена маршрутна карта? Аз бих се обърнала с този въпрос към нашите участници в уебинара. Госпожо Николова, можете ли да споделите? Да, работим по въпроса. В момента сме в процес на изработване на маршрутна карта, която ще бъде включена в ресурсите към помагалото, така че всичко ще бъде наред.
специално с маршрутната карта. Да, тя е част от безплатните ресурси. Да. Ще я видите също прикачена към тези ресурси. Има един въпрос. Дали всички теми, които са предвидени в учебната програма по безопасност на движението по пътищата, са включени в нашите помагала? Госпожа Маринова? Категорично да. Категорично да. Много преди да започнем работата върху тази серия, ние се запознавахме отново и отново, както с действащата учебна програма, така и с много предложения, коментари на учители, на хора, които искрено се интересуват от това какво може и трябва да бъде правено в часа на класа. Така че не само, че покрихме всичките програмни изисквания, но и се опитахме да разширим кръга от теми, както сами виждате, за да можем да бъдем още по-пълноценни на своите колеги учители и на децата, на учениците. Ще има ли електронни ресурси? Да, това е също един от продуктите, върху които работим. В процес на работа сме, така че в конкретен момент този продукт ще бъде също в ръцете ви. И по този начин отново вярваме, че ще бъдем в помощ и подкрепа на това, което правите в часа на класа. И за тези от вас, които може би все още не са видяли нашите реклами, както в сайта на издателство Просвета, така и в специалната страница на Фейсбук, ми се иска да припомня, че алеята на книгата в град София отвори своите врати на 7 септември, т.е. вчера, и ще продължи до 12 септември, всъщност на 13 септември, тя ще бъде вече затворен момент. Така че всички от вас, които биха искали да се запознаят с най-новите продукти на Просвета, сред тях и поредицата помагала, първи, четвърти клас, азбука на правилата, и с всички новости на нашето издателство, чувствайте се още веднъж поканени на алеята на книгата. Там ще намерите и специалните талони за отстъпка при закупуване на повече от 10 броя, специално говорейки за азбука на правилата. Отстъпката е от 26% от 5 септември до 5 октомври. Тоест валидността и продължава цял месец, и в този смисъл, бидейки участници в подготовката на вашите деца и, разбира се, осигуряващи основните неща, от които те се нуждаят, можете да се възползвате от този талон и от всички специални отстъпки, които издателство Просвета предлага за вас. Можете да се обърнете към представителите на издателство Просвета, хората от Националната информационна мрежа, чието офиси са разположени в регионалните центрове в страната. Вие можете да видите техните телефони, техните имена на сайта на издателство Просвета, и така можете да облекчите един момент от подготовката на вашите деца за новата училищна действителност и за новата учебна година. Заедно от името на моите колеги ви пожелавам да имате много силна, много спорна, много здрава учебна година. Заедно можем повече. Вярваме във вас. Вярвайте в нас. Работим за всички вас. И тъй като въпросите не престават, доколкото разбирам, имаме нови въпроси, и с отговорите на тях ще приключим. Тестовете в помагалото на поредицата Азбука на правилата не могат да се разглеждат като заместител на тестове, създадени от друга компания или друга фирма. В този смисъл, отново, аз не мога да говоря от името на Didasco, но това, което мога да подчертая отново, е, че нашите тестове отговарят на изискванията и са създадени с намерението и целта да бъдат безплатна част от самото помагало. Благодарим за всички положителни отзиви, за всички онези чудесни думи, които написахте, с които ни дарихте, и отново и отново. Нека да сме заедно, заедно
винаги можем да направим още повече неща. Благодарим ви и успешна учебна година! От нас. Добър час!